движение. Имаш ли си някое, което да ти е любимо? Да, матрицата. Можеш да ми го покажеш? Добре, имам енергия, така че той е много бейсик. Много бейсик. Ако има някой в целия свят, който ти би искал да се изправиш срещу него в Dance Battle, кой е той? Той е един корейски танцор. Моя стил е Хуан, се казва. Но той е, може би, така, топ 3 най-високото ниво в момента. Ако има някой човек, който се притеснява да започне да танцува, имаш ли нещо, каквото да му кажеш? Бих го насърчил просто да... На първо място да се опита музиката да го движи, т.е. да харесва музиката, на която танцува, защото иначе се превръща в нещо, което е насилствено все едно, но не мисля, че танца е изкуство, което според мен е различно, защото по някакъв начин можеш да изразиш някакви чувства чрез тялото си по някакъв артистичен и красив начин. За мен това е танца, в смисъл нещо, което да след гаден ден да се прибереш и да изхвърлиш всичко просто чрез танца и това го прави красиво. А какво е нещо, което те вдъхновява най-много? Родителите ми, даже те са тук между другото, от Руси специално са пътували днеска, за да ме гледат, така че много ги обичам. Родителите ми, жена ми и Господ.